Защо решихте да подкрепите похода за мир днес? Защото в тази безпътица, която е настанала в България, дошло е време ние хората да потърсим своето спасение и реализация в живот. В името не само на днешния ден, ами най-вече на утрешния. Мъдещето на младите хора на България въобще. Ще подкрепите ли подписката за референдум, която се обявява за блокиране на всякакви опити за изпращане на войски в чужд конфликт? Ще подпиша с две ръце тази подписка. И се надявам тя не само да не изпращаме войници, а въобще да се дистанцираме от войнолюбските стремежи, нрави на външни на България сили, които искат да направят голямата беля в България, в Европа и да въвлечат България в нея.